Здравейте, твичери! Днес ще присъствате на най-голямата анбоксваница ever. Ще анбокснеме над 100 кила воблери. Буква. С мен е мастерът Тихомир. Реших да взема фен на канала, който да анбоксва с мен. Така или иначе, на миналата анбоксваница той позна кой ще е най-лобистия воблер. За малко да не остане за мен. Всичките, да. Защото щеше да ми скъса, така че днес той ще е с нас и ще помага в анбоксваницата. Давайте да анбоксваме, защото имаме 100 кашона. Трябва да се дига от двама човека, почваме го на части. Веднага виждам, тук изпадна един агарон. От тук е сребрист, от тук е златист. Миналия път точно в този, в този размер го нямаше, аз този си го взимам за мен. Е, това е много ръталин. О, това миналия път го нямаше, брат. Бета шат. Това миналия път го нямаше. Тия са сериозни неща тук. Има много понтони, които миналия път ги нямаше. Можете да ги разгледате всичките на сайта. Съспендинг, това направо ще ги сцепва. Това е мини каракутка. Веднага си хареса. Веднага. Айде! Това е страшна каракутка, човек. Гледай. Много готино. Фана, лови и лови. Дърпай, не засичай. И лови. Добре. Вече си го напълнил целия. На края на видеото ще дам на Тихо да си избере един воблер от всичките, които сме анбоксвали. Който си избереш, видим. Yes, бе, супер. За помощта. Е, разбира се. Добре, бета шада, много добре. Тия ми харесаха на мен. Супер, да. Дай да видим какво има. Това е преференс шат, човек. Миналия път тия шадове ги нямаше. Това с тия японските, които са. Само да видиш какво има тук. Да. Колаборация с Ду. Това е което миналия път казахме и този, който ти хареса, издължение. Това ще ги рита. Не, не, това е по-ме кефи. Това повече ли кефи? Да. Какво е? Его е. Его. Ама то е друг цвят. Е... Вижте го. Точно заради този воблер извиках мастера Тихо. Миналия път той каза, че ще е убиец. Аз бях малко скептичен заради лопатката. Отидох, но тествам играта. Тествах играта на всичките и на това ми последващо клей веднага ти се обади. Да. Аз и ти каза, запази ми още, ама ти беше изкупил 2-3. Аз бях взел 3, да. Ти беше взел 3 и те бяха останали 2. 2 за мен, един за брат ми, това е. Уникален воблер, след това отидох на Панчарево и ги сцепих на него. Но този цвят аз го нямам. Да, ама ти го нямаш. Е, ти го големия размер. А, той има и малък ли, бе, брат? 90-ка и 75-ка. А той е SP. Взимам! Ето го, красотичка и стига, бе. Значи не ставаше въпрос за този, за този. За този, този. Ние той я имаме. Този имаме големи. Пак нямаме този цвят, той не беше с черен гръб. Е, този цвят, бате. Имаш право на един? Добре. А, не, това ще е още по-къртач. Ами, това според мен ще лови и други риби, не само штуки. Край, бе. Той е уникален. Не знам за разпери, но отидох на Панчарево. Тествах го и тая штука, която напоследи, не е била случайна. А, със сигурност. Първо мятане, преди това мятах въртележки и клатушки и разни други воблери. Първо мятане, само бавна проводка и е това да ти казвам изплуването с газа нагоре. При изплуването първия каст, риба. След... Преференс минова, батко. Първото фърляне на преференс минова, човек, и удар. Първия каст, риба. След това втория каст, удар. И след това вече нещо си развалих проводката и после хванах и още една штука. Но това е уникално, това малкото едно задълже, аз прибирам за тебе, не знам. Виж, че се прецаках ли, бе? Намери още преференс минал. Я, виж какво става тук. Дай да видя. Мисля, че не оцели цвета. Матко. Чакай. Не, тая кутия ти давам. Виж, че съм го оцелил. Оцелил си го. Ето пак якия цвят. И то е мега як. Е, това е чудесен. То полите кеф. Ми на мен повече ми харесва, пък имам воблери в такъв цвят и штуките лятото много. Ама той има някаква друга лопата, брат. Виж, той е с малко по-друга лопата, да. По-дълга лопата. Той ще гази по-надълго. 1,5 метра. Но пак е SP. SP-нце. Това ще е картечница. Добре, казал си, миналия го оцели. Я. Голям бета шат. Тая каракуда, ако не лови, не знам какво ще лови, хора. Това е бруталия. Виж кой цвят. Сребристо златисто. Там, оня другия беше май по-малък, да си го взех аз. Беше по-малък, да.
Я да видим. Доста по-мъничък. Еми, ще взема един голям. Плитко газещ, 17,3 грама. Е, това ще е килърче. Добре, да. Взимам си. Това е последно. Две. Още две в тая кутия. Ще видим на там. Плува. Това си има агарно чест. Е, това изплува бавно. Така ли да разбирам? Да, брат. Е, това къде ти казвам, че штуката зимно време е това е водява. Бавното изплуване. Slow floating. Те затова търсят този ефект. Е, точно е се тоя. Точно е тоя. Къде ти казвам, го видях един на планчерел, това да ги прави, той фана 10, ние фанахме 2. Това ти говоря преди 6-7 години, да бе, зимата, като се беше размразил. Само е така прави с бъйца. Пауза и като си, дан, 10 штуки, ние само седим и гледаме, въртим какво ли не. След това падна е вати търсенето и точно е то 95-цата. Вече го има. Вече го има. Абе, честно, искаш ли да ти кажа нещо? Купих всичките преференс минало в Европа, няма никъде. За това всичко, дето отваряше преференс минало. След като му видях силата, брат, няма откъде да купите преференс минало. Сила, си скупил съм всичко. Greedy guts. Това е добро, това миналия път го нямаше. Това ми ги поръча един пич. Той ми каза, че са трепачтие. Гриди гъца и вика колкото купиш толкова взимам. Е, взел съм колкото съм намерил. Еми, има. Гледай го, какво е тумбаче, бе, брат. И къде, бе, батко? Какво си намерил? Гледай само отдолу за какво става въпрос. Корема ли е? Коремчето, гледай какво е яко, човек. Ма той моя е с друг такъв, с друг цвят. Черна главичка, с зелено и сивичко. Това е пастърваше, бе. Това е пастърваше, бие, да. Е, тие богинки са много яки. И кога, защо? 2,5 ли е колко? 2,5. Това бие и клендаци с този тумбак, ще има много хубава игра. Аз преди съм имал, ама си ги изпокъсах. Е, съм тук по някакъв път исках малко така един ситен твич да има на паузичката и взимат много яко. Аз си мислих, че съм поръчал малко нови понтони, обаче съм поръчал много нови. Ти право си поръчал магазина. А, не, всичко. Аз тук с... Ти виеш къв е кашона, едва го дигнахме. Тоя магазин мога да си го направя понтон 21 целия. Абсолютно, той е толкова кашон. Да, ще се чува дали да сваляме тук или просто тук да е магазин 21. Магазин 21. Про Сирия с някаква въртележка, която е брутална. Тайп Б. Пастърви, кленове. Какво ще рече Про Сирия? И виж сега тук какво става. Един цвят, дето предния път го нямаше. Аз залагам много тая година на този воблер. Значи аз ще ти кажа, аз този воблер миналия път не го показах на хората. Какво стана при тестовете? Оказа се, че този воблер, сега ще ви покажа. Я. Оха. Има и малък вариант. Да бе брат, и мал е малък вариант. Златенце. Златист и сребрист. Сега ще ви обясня нещо. А, те са с различна... С различна кутия ли бе? Да, сега ще ви обясня нещо за този воблер, какво ме впечатли мен. Както виждате, ъгъла на лопатката е точно като на дедфолта. Само че дедфолта е изплуващ, а това е съспендинг. Лети като куршум, играе много плитко, също като дедфолта. За мен това ще е новия дедфолт. Аз като го видях, човек направо откачих. Като го видях как играе, е така семята. Ще му отделим отделно видео, ще му направим ревю. Заедно с други штукарски плитко гаящи воблери в другия канал Twitch Fishing Shop. Може да се абонирате, ако още не сте. Там ще преместя и анбоксингите. Мислех и този анбоксинг да е там, но е прекалено грандомански, затова го сложих в този канал. Иначе всички, които се интересувате от приманки, отивайте в Twitch Fishing Shop-а. И се абонирайте. Линк долу в коментарите, накрая на видеото, навсякъде има линкове, така че ще го намерите. Вече и YouTube го индексира, защото миналия път не можеше да го намери. И ги тествах всичките и затова това ме впечатли и сега няма да ти казвам, че. Деветки, като преференс минала, изкупил съм всичко в фалит. Яко, накупувал съм всичките значи... пари в марионетки и в преференс миноли. Оха, гледай какво става тук. Това е много интересно воблерче. Дързанте. Прозрачен чар штукари е. Той е штукарски воблер. Да. Хубав лелекви марионетчета, брат. Това ли го гледа? Да. Не, това. Да. Не бе, ти можеш да си избереш един воблер. Аз ще си купа, сам, не мога да си избера. Този път сме решили да го направим така, като ги пуснем, като пуснем клипа, тогава да покажем воблерите и да ги качим на сайта, защото иначе миналия път хората, които идваха тук на място в магазина, бяха разграбили повече от половината преди да пуснем видеото. Пускаме видеото, хората искат да си поръчват, тук даже някакъв човек беше дошил и се кара на бобката, търси паник бутона, щяха да го бият заради някакъв понтон и някакъв цвят.
Други думи, аз съм оцелил. И към клипа го видях, има го. Е, да, да, ти си... Тогава съм... Ти си баш сега тук точно на време. Е, аз и тогава съм бил, защото успях да си взема. Добре. Ти е, си е блеснички, които не знаем какви са точно. Аз тега не съм ги ползвал. Е, тук ти, о, батко, чайшто кария. Е, миналия път, е, тия много свърших. Това не е нито синтура, нито синусо, това е саблета. Това модел в България не е идвал. Това е нещо микс между синусо и синтура. Брутално. Веднага си взимам една саблета, защото саблета никога не съм имал. Единствено ни брат ми беше донесъл някъде, ги беше купил, но саблета взимам. Елате да видите за какво става въпрос. Злато. Е, това е инвестиционно злато. Буквално. Дори да го вземете, след време ще струва по-скъпо, отколкото е сега. А такива блесни миналия път не успяхте да си вземете, защото Марто, той брадати от клиповете, дойде и от клиповете, дойде и си взе от всички по една-две. Аз му казах да не взима, да има за хората, ама той дойде и си напълни чубовете с железо. Какво ще направя и аз сега. Както гледам, има достатъчно от тия. О, ако това е много добро железо и тая миналия път я нямаше. Просто е много по-обемно. Това ще хем лети, хем ще има много яка игра. Това е синтурата. Тая това е синтурата ми предния път. In the jab. Мучи с сивичко. Мега яко. Давай да снимаме натам. Давай натам. Остават ни още 6 кашона като тоя, който падне и щеше да щупи бюрото преди малко. И около 200 кутии. А ние сме... ние сме на... отворили сме 10 кутии. Заимайте пуканки, бири, вино, KFC, Доминус. Заредете се, защото клипа ще е дълъг. Е, брат, това е уникално. Това ще го смена. Ще си взема и такова. Ще ми трябва раница. Чова няма да стигне. Няма да стане така. Работите не отиват на добре. Взимам си е това гриди гъцич. Ах, замазния вир дебел. Замазния дебел вир, човеко. Това не е ли огромен? Някакъв мисля, що да е огромен, бе? Кефалите някой път си взимат и големи при малки. Какво така ги бъде? Така да. Взимам си го. Да, да, да. Това е мега як цвят. И аз продължавам на штукарията. Тоя крак джак миналия път го видяхме, а тук има... Не, тоя марионет. Марионетата. Миналия път аз такъв си взех. Тия миналия път се изкупиха преди да дойдат. Преди клипа изчезнаха тия малките крак джакчета. Е, аз вада, те са много... Няма време! Няма време. 0,4 до 0,6 метра, зеленичко, перфектно за кефал. Гледай къв гриди гъц намерих. Уау! Е, това е много добро. Воблер. Бате, ти си изкупил верно всичкия преференс минал на света. Не бе, не се базика. Не бе, не се базика. Някои цветове нямаш, имаш и по 5-6 броя от свят, от някой имаш и по един, в смисъл имаш и някакви тежки липси. Хора, аз си имам, ще пропуснем да анбокснем някакви работи, така че може да си ги видите на twitchfishing.com. Продължаваме! Я? Ето, не се докопах аз до него миналия път, защото ти ги изкупи. А, аз си купих от другите. Да, да, той е с... Той е с дълбоко газещо. Той е с дълбоко газещо. Ти знаеш, че сега може и плитко да нямаш такъв цвят. Мале, ако аз верно съм като малко дете тук. Аз затова те викнем. Аз малко или много съм претръпнал, въпреки че за тези примамки и тези понтони няма как да претръпна, защото не съм ги виждал с години и много се кефам. Но това е идеята да викам хора, които не са присъствали на такива анбоксманици. Отделно, тихо ми помогна да запиша рап парче, което ще видите малко по-натам. Ако не беше, то нямаше никога да се набива. MC Twitch. Не трябваше да показвам текста. Идеален си. Има супер много, но няма как да ги покажа на всичките. Те просто са... Не, аз съм заринат от кашони. Ето тук още цветове на марионетка. Аз съм го взел заради цвета, той. Да бе, този цвят е брутален, брат. Много як цвят. Жалко, че го няма на другите примамки, иначе тя го взема. Крак джачета, едно, друго, трето, пето. А, това искам да го видите. Гледай какъв цвят. Здравей. Черно, сребристо към оранжа. Бруталка. Какво? Марионет. Марионет. Само марионетки, е? Само марионетки. Екстра, минаваме към следващия. Ние имаме още 10 кашона, брат. Дай, какво да пропускаш? Чирфул има. Има чирфули 65. Ето виж, нямаш, не си виждал Булибо. Тук вече никога не съм го виждал на живо.
Гледай какво е това. Аз това направо не съм си... Ей, гледай какъв цвят, брат! Не, воделка. Стига, бе, брат. Това ще е страшно за щуклета. Да. Това малките щуклета ще ги побърка. Това, нали знаете къде отива? In the jet. Или направо тук. Къде отидоха другите? Къде избяха? Кой открадна? Никой да не излиза! Е, това са много яки штукарски въртележки. Е, гледай какъв чирфо. Много як. И виж какъв цвят има. Ще се сега. Много малко. А, виж какво става тук. Какво е това, бе? Аз това лично не съм го виждал никога. Аз не съм го виждал. Аз съм го поръчвал само на име. Танталиса. Това прилича на... Флоутинг. Това прилича, знаеш на кой е воблен? На това, дето ти го купи за брат си. На това джакалът воделни. За джакалчето. Как се кажеш? Магалона. За Магалона. Дето струва 60 лева с опашчицата отзад, само че това без опашка. Да го видят и хората, не си го гледаме само ние. Това е супер добро. Плитко газещо от воделка. Те някои не са идвали никога в България. Като този, примерно. Този за първи път го виждал. Да, да. Той и мен ме изненада. Това е хипноз. Това е много добър воблер. Много добър воблер. Сега почваме с лайтовите примамки. Миналия път Боби си хареса едно воблерче, жилто с черно. Взе си го, после един клиент си го поръча и той се наложи да си го вземе. Затова този път ще го викна него, да видим дали има това воблерче, за да си го вземе този път и да не го връща. Е, тука, какво става, Бобка? Телепортира се! Телепортираме. Стая да видиме, стая да видиме, сега има ли го този понтон, който ми е да ти го взе. Виж какво стина ме. Това ми харесва. Почти като това твоето. Добре, верно. Ай, ти има свичър. Не, аз преминах към чанта. Това кефалите, ще ги убивам. Е, тия ще са убиец. И ретракчетата, малките също. Отваряме бърза анбокс. О, ето го! Готово е! Това ли е твоя? Се вижда. Ама, разкажи историята ти, защо си го взе. Тоя клиент дед ти се обади. Е, не, защото той клиента каза, че много го иска. Да. Конкретно той и аз в крайна сметка... Ама той що го иска? Имал го. Е, защото ги е пръскал на него човек. Да. И аз викам, и ти добре, се аз се жертвах. Ама не, аз се разтрепери още толкова. Жертвах се и викам така и така, викам и ще ви го дам. А той какво ти обяснява? Много лови това. Много лови, направо ги пръска. Няколко такива цвята ми каза, но конкретно каза да го издирваше жълтия много. Да. Много издираше, с риск да остана без такъв, както и направих, и нали? Остана. Аз останах, да, но му го дадох, защото в крайна сметка човек трябваше да е доволен. Не, защото много се кефши и в крайна сметка го усех, че е много такъв готин човек, да. Е много свежак. Абе, я разкажи тази история, аз преди малко я казах, дето някакъв човек е влезнал и ти е агресирал. Това беше след като пуснахме клипа с понтоните. Да, мене ми е смешно, а на тебе. На тебе ти е смешно, аз бях в магазина. И какво става? Ми идва, примерно, ти си го пуснал в клипа рано сутринта, гледал е човека клипа, някакъв негов приятел му се обадил и му е казал да дойде до магазина. Да. Човека идва в 10.45 примерно. Да. Отива на стената и гледа половин стена празна. Да. И само вика, къде са нещата? И аз викам, и свършиха, ме. Извинява се, викам, нали, това, което имам. Е, как може да свърши? Не знам си кой такъв. Ама кой воблер е търсил? Крак джак ли беше? Крак джак, каблиста също май... Ама за няколко, аз си мислих, че за някакъв конкретен воблер. Не за един конкретен, не за няколко беше. За няколко. Но беше мазал, стана и така мазал в магазина. Да. А и той имаше хора, които още в началото на как отворихме магазина, взимат по няколко цвята, е така, и по не, няколко. Те ние направихме грешката, че преди да пуснем клипа една седмица бяха на сутринта, но и сутринта беше така. Да. В момента... Така че този път бързай, пускаме ги на равен старт всички. Кашона е пълен долу с крак джаци, така че може да ги видите на сайта, няма да ги анбоксваме, миналия път ги анбоксвахме. Идеята беше да намерим този жълтия, дали го има. Това ще е картач. Бобката намери каквото му трябваше. Ей, мена. Давайте, сега приключихме с понтона, даваме следващите кашони. Кашон номер 2. Остават още 4. Колегата тук не представя да рови, когато сме зад кадри и си харесва някакви неща. Ай, дай да видим какво си харесва. Ето. Дай да видим какво си харесва. Ето. Кефи ли те, бе? А това, ако ти кажа, че това лек е 70-80 лева, ще им повярваш? Това е направо за без пари. Гледай, тук пришити кожички работи. Много яко. Отзад, виж го къде си, има си за шише. Това е отпред за шише. Я обличай да го видим, бе. Общо взето качество, цена много ме изкефи. Я да видя отзад. И ефтин джост, така ли?
Еми, доколкото си спомням, беше нещо, тук имаше някакви джубове за кепове, за вода. Доколкото се сещам, беше 70-80 лева, а за долу лек с това качество, брата, е смърт. Е, направо си оставам. Терминатора. Терминатора. Добре, оставай си така, ще още така. Давай натам, давай кашон. След един кашон направо да си имаме. Е, тука. Да, знаеш какво се впечатли? Тя тука директно виждам шапка с костур. Като я видях, рядко виждам шапки, които са с костур, затова си взех шапка с костур. Има и с лаврак. Тука е мазаница, тука са няколко бранда различни. Какво си хареса ти? Ми, мен много неща ми харесват. Е, това човеко, значи знам един човек, дето ще убие за този цвят. Те са само три бройки. Е, това е Чуби. Това де факто ти е джакал, брат. Само че и Лекс. Това е джакал за европейския. Е, тук си мога да прочетеш. Концепцията на Илекс е на Сейджи Като, създателя на джакал. Това си джакали за европейския пазар. Е такова чуби, дори чубитата нямат е такъв цвят. Брутален е този цвят. За съжаление са само три. Само три, ама този цвят ще ги бие много човек. Това е за мен е топ. Този цвят ли ти е скеп? Абсолютно ми ме е много ме кеф. Да, аз знам още е, това е нещо, дето го няма никъде. Това е, да. Чуби ми много. 35. Скей го това. Това става и за кефалчета, и за пастъри. Е, то за съжаление обаче е само един. То ли да си избера? То ли? Да, имаш усет. А, не, излъгахте, не е само един, има още един. Значи няма да е то. Това е Tiny Fry. То Tiny Fry е спрян от производство от джакал. Аз намерих няколко и бяха супер фекален цвят. Е, тук има още няколко. Голди. Много грозен воблер, обаче уви. Много работещ. Много работещ. Особено в черния цвят. Да. Малко хора го ползват в черния цвят, аз с черния цвят ги убивам, затова съм взел черния цвят. Голди, Вибромакс. Най-грозният воблер, който сте виждали, но е задължителен за кефали. Намътна водач. Тук ако взема аз едно и то замина. Тук не, тук ще се въздържа. Гледай какво чуби. Ето цвят е много як. Изключително много макив. Не, ти го чуваш. Това е бутилията също за кефал. И каква яка игра има това нещо? Това за разперчета. Какъв цвят брутален. Това е много красиво. Ти се кефиш на тия юзури. Юзуритата ми, аз честно да си кажа, като стартирах за кефал преди години, стартирах точно с тия юзурита и брат ми ме отвори на тия неща. Това е убият за кефал. Това е убият за кефал. Добре те отвори. Аз стартирах с тия, защото просто като стартирах тия ги нямаше на пазара, имаше само е тия. Но да, това е много добро за кефал. Това е изключително добро. Отделно ще направим с Тихомир видео за кефал. Ей, да ме водиш този път за кефали. О, да, да, да. Този път за големите. Басова разцветка на Tiny Fry-а. Абе, да си взема едно. Този цвят е много як. Мереме кефът е тия човек. Гледай, ти са топалки. Тия знам на кой ще хареса. Някакви сериозни трофейки. Виж каква дебела лопатка, брато. Да, да. Не, това са много, много зверски воблери на японския надпис на главата. Луга, неща, пера. Не, много ме изкефиха жабите, човек. В смисъл, тук отзад даже са дадени какви как монтажи можеш да ги ползваш повърхностно, човек. Това е много яко. Ти казваш за штука, ама според мен това е бас. Е, бе, е тила. Е пайка, ама то според мен това и баса ще го кърти. Пайка ти е и баса ще, и баса няма да ги изпусти. Ето от свят, ето от свят на кефина. Гледай за какво стане. Нека позная, този цвят ще вземеш. Да. Сега ще ви е. Мен пак е и това ме изкефи. Кое? Ето ги за да, басовете. Да, аз е тази година мисля да ги подкарвам басовете. Е, това е готино за бас, да. Аз съм взел, виж какви цветове съм взел. Ой, ей, той. Това за сафритчета. Това влакно исках да го тествам на Owner Kizuna-та, мисля, че е добро, защото 8 нишки идва на добра цена на около 40 лева. За 8 нишково влакно японско, доста добре. 150 метра, супер е. Е, тия рапитки, колко риби съм изловил с тях? Аз струва нещо от сорта на 4-5 лева. С 600 грамче и отделно има и червено топче. Бруталия. Ще стреля кефала. Не, не, това е и шишоклета и всичко. Шишоклета, да. Тях си взема, защото отдавна не съм си имал и съм си ги изпокъсал всички. Също е този цвят за штука, брат. А, е, тройката. Е. До тройка съм ги пробвал, работят безотказно. Е, това даже го имам. В моята кутия лично имам едно такова. Да, Пезон и Мишелката рапитка. Имам я. Имаш. Имам я. Абсолютно. Това е брутално. Must have. Must have, да. Това е нещо, което трябва да си има.
Задължително. Да. О, тук още от тия тупаните. Яко тупалки. И още едно. Е, това е нещо много яко. Изпряно от производство. GTB, тия са смъртоносни. Тия колко риби съм хващал с тях с златистата, взех ги всичките, защото отдавна не бях виждал такива. Е, за е тая ти говоря, видиш? Тая при удара се, е сцепила. Точно тая 7,5 с нея съм ловил и платени американки, нищо че е така голям. Постига невероятен кастинг, китайска блесна обаче е барута. А, ето откачвачка за американки. Опа. А, е това е интересно, бе. Покажи го на камерата и аз аз ще ти удара всичко, коси ще те пребия. Рипън минал 70-ка. Браталия. Лайм, батко. Лайм, чели. Да, лайм, чели. Лайм. Само три бройки са от това. Рипин минал е много добра приманката. Супер, яко. Ей, ето тия басовчетата. Ей, това са нови щуклета на него. Ей, го виж го. 65-тичка суспендър. Тука има да робиме. Батко. Батко. Да, 65-тичка. Брутално. Блесна на дайва, брат. Такова нещо, виждал ли си? Не. Обаче е брутална. Да, тая е. Програма е малко. Това е огромна блесна, брат. Това, братле. Виж го. Виж го това воблерче на Онър. Колко пари струва според тебе това? 30 кинт. Не, брат, 12-13 лева. 12-13 лева? Да. Трябваше да те излъжа, че е 30 кинта да го вземеш него. Това е подаръче, абсолютно. Мале. 12 или 13 лева с куки онър крайна цена. Това като го видях, викам не. Взимам. Яко е, яко е. Има ли други цвета? А, гледай какъв слънчак. По-дълбоки места. Това колко пари според тебе? А, това е, ще играеме на отгътни ли? Еми да. Еми, не знам, може би по тая логика и това ще е ефтинко. Вече ги схвана. 15-16 лева това брат. Долу яка слънчач. Еми, супер. Той това може би ще дойде към must have вълната. Нямам представа, това никога не съм го тествал. Много яки пастрови въблери на Major Craft. Ей, покажи ги на камерата, тия са интересни. Още пастърови воблери на гумки. Абе, страшна работа. Просто трябва да се видят. Няма как да покажем всичко, ние се затрупахме. Аз на гумки съм си купувал пастърови воблеречета и съм ги ползвал за костур и вършат работа за костур, честно казвам. Взимал си, нали? Да, взимал съм си 2 или 3 воблера си бях взел, пробвал съм ги за костур, ловът костур. За кефал съм ги пробвал и там беше момента, в който ги накъсах. Да. И приключих. Да, защото имат ясно яки. Изразена игра. Имат много добра игра. Да. Е, ти, нали, питаш за този цвят. Много готино. 3D очи направо, много готино воблерче. То това, виж, с кумрийка, върте. Да. Той може би и за морето, то ще е доста резултатен. Ето ти, японски кутии на Мейхо. Общо взето има отпилен мляко. Този път съм взимал мъжката, брат. Да има от всичко. Виж ги тия. Това също е интересно като цена, човек. Това е 20 лена. За японско воблерче Major Craft, да. 20 кинта. Много яки цветове има. Верно са яки, да. Да, и като за крайна цена, за японски воблер е доста добре. И куки и всичко. Не съм ги тествал, ама ще им направим един тест. Аз през цялото време гледам кое колко гази и си избирам какво да си взема, честно казвам. Отиде ти заплатата, ето аз ще викам хора за боксинг на заплата, гледай това, брат. Чуби. Я. Бяло чуби. Две бройки. Ако искаш. Чуби. И виж има оттенъци, човек, някакви с жълтичко по главата. Това на слънцето просто ще ги бие много. Е това, братле. Гледай. Литъл Джак са тия воблерчета. Мале, това дребо са човек. Гледай го. С морски кукички са го направили и е картач, братле. Аз даже мисля да си взема едно такова. За какво ще го ползваш? Пастърветки и костури, да. Това са най-здравите куки в света. Като взимат за GT-та, не взимат Honor или нещо друго, взимат BKK. BKK произвеждат в Китай военни съоръжения. За метали, за такива работи, БКК, брат. Най-здравите куки са тези, които взимат за GT-та за океански игри. Супер, яко. Ето и научавам някакви работи. Ти ако не научиш, тук не трябва си.
Е, този интересен воблер никога не съм го виждал. Мен и тук ще те изненадам. Дай ми предположение за цена. Да, ако ми кажеш, че струва 12 лева, ще припадна. Сериозно ли? Еми, 12 лева точно. Ми, верно ли? Да! Ай сега ми на базик ли го каза? Не бе, абсолютно на базик. 12 лева, брате. Верно ли? 0-0. Как го цели? Ай сега. Не вярвам, имаше тук шпионаж. Имаше шпионаж, да бе. Ако изглежда и то. Е, тая също е много яка. Не е като дайвата, ама и цената е 4 пъти по-малко. 5 кинта е бати млесната. И този кашон приключи, хора. Има много неща, които няма как да видим всичко, но продължаваме нататък. Давай тия да ги махаме. Това голем башибузук. Този големия башибузук. Само слайдър. Само слайдър, да. Много ги харесвам аз тези специално. Имат собствена игра. Можеш да, това да най-лесният слайдър за ловене. Аз със седмицата си ползвам, то си имам задължително един такъв. Абсолютно, да. И цвета е хубав. Това няма яда, обаче аз тук чай, че скъсах кутията. Жабока кърми. Това може да го видите и от тук. Изцяло хард бейт. Без и отзад има кука на дупто. Няма такъв жабок. Това е спечелило iCast 2018. Жабока Фреди. Ето го, уинър за 2018. Сега тая кутия ще я запазя специално, защото това са ми много любими воблери. Кво е това? Миноче. Е, с това съм ловил разпери на времето. А, така. Мини слайдър също става за разпери и много за штуки. Но малко хора знаят, че тази примамка става за разпер. И лови кефали, ама... Ето едно трилче за разпери. Типична примамка за разпер, това е играта му е като пирон в кисело мляко. Няма никаква игра. И лети супер много. Лети супер много, да. Затова е за разпер. Ето. Това е твой любимия. Ти ми ги изкупуваш ти. Да, любимия ми воблер, детектора за штуки активни. Значи навиваш и дирижираш. Брутално е. Толкова горе-долу, 7-9 см, това е стандартната големина на оклея, заради това сме взели такива. Слайдър седмичката, на мен пък ми е любим, честно казано в този размер. Да, и аз в 7 го ползвам. Седмичката, да, те иначе другите са големи буци, са само за големи штуки. А, ето този цвят е много як на минало седмичката. Мен много ме кефи този цвят, защото е шаранч. Някакъв шаранч. Да. В смисъл супер интересен. Честно казвам, но те повечето неща са снимани на само. Ето още едно слайдер, че седмица от друг цвят. Някой да ми каже, че съм скучен, обаче аз се кефа на тия неща. На самото ли? Самото супер много ме кефа. Викаш, залагаш на класиката? Залагам си на класиката. Това е нов цвят, помежду другото, на трила. Абсолютно. Аз даже тия дни с сайта го гледах това нещо. Ти да видиш. Ratling Hornet. Е, тя са ми супер любими. Значи хората от само казват, че това лови всичко. Хората, това ли? Ми специално този цвят сега не знам, но по принцип за хорнета казват, за цялата серия от Ratling Hornet и изобщо хорнета казват, че лови всичко това нещо. Лови костури, кефали, пастърви, имат си за пастърва модел. Мисля, че беше с единичната кука, само на дупето по-малки. Да. Като цяло. И действително има и такива, които ловят сон, само че са на най-големите. На най-големите хора. Да, с хорнета, дет се вика, доста риби съм ловил, общо взето всичките, които изброи съм ги ловил на хорнета. Абсолютно. Преди ги ползвах яко тия хорнета. Това има много зверска игра. Защото всичко лови. Най-любимия ми воблер за кефал, само тайни. Аз без това нещо не тръгвам за кефал. За мен е това. Много хора го хвалят. Weapon of choice. Съжалявам. Съжалявам, за мен това е Weapon of Choice. Даже си имам любим цвят, тук съм си го отделил, ще ви го покажа след малко, защото е рядък. Започва да става рядък, защото много-много не бачкат заводите. Доколкото чувам, ето тук още едно хорнече. Това за начинаещия което... смърт и за напреднали. И за напреднали, обаче за начинаещи няма какво да объркаш тук. Да, мяташ и въртиш, мяташ и въртиш, бавно, леко или задържаш в някой мазен бързе и брутално е. И сом съм ловил с тия малките, ми се случи предната година, честно казвам. А, така, изненада. Обаче е изненада, е тук си ти. Вибромакс. Вибромакс. Става блесна, тя дрънка е, тук има като камбанария. Това се върти, листото се удря в тази камбанария и създава уникален звук във водата.
когато искат шум на примамка и да забележат отдалеч хищниците, това е добър избор. Фокс, че взе го за разнообразие. Това беше доста интересна примамка. Хеда също пак е... Те ги правят така, че да могат да се водят самостоятелна игра и да няма какво да сбъркаш, както ти каза. И много интересно, че те всеки път описват в сайта си какво можеш да ловиш. В повечето случаи на по-масовите им примамки можеш да ловиш всичко. Действително, е, това е наистина примамки за по... тук е нещо голямо. Това е примамки за всякакви хора. Е, това е твоя, бе. Его моя, бе. Скинъра. Ето го, скинъра. Безотказно. Даже господин Фифо да го поздравя. Така хубава штука избуха на един е такъв скинър, че... Да. Ти ли му го препоръча? Ами не, той се знае човека. Той няма какво да се обърка. Това е ратлина стракалка. Да. Аз като лових с ратлин, нямаше стракалка и съм си ловил с обикновения ратлин, но този цвят го имаше и тогава и очите не бяха такива 3D. Са подобрили са ги. Тунинговали са ги, да, изглеждат доста, нали, по-добре. Факт, че това лови доста добре. Абсолютно. Няма никога да сбърка човек, ако си го купи това въблято. Как вика, бобката няма тънга-мънга. Слайдер няма тънга-мънга, да. Това цвят специално жълтия за мен е чук. Обаче искам да ви покажа едно нещо друго. Ей, това нещо, което го скъсах преди около, може би, 2 години или не съм сигурен колко. И не си могъл да си го намериш? Не, не можах да си го намеря, но е този цвят специално. И сега си го намери, да, тук. Сега си го намерих и... Познайте какво ще се случи, познайте какво ще се случи. Зак, свичкачето. Айде, приключихме. Тук вече. Айде, приключихме. Това ли си избираш? Или това си купуваш? Това ще си го купа. Това ще си го купа. Викаш и помислиш още малко какво ще си избереш. Аз съм си избрал, но после ще ти кажа. Добре. Само ще потърсим правилния цвят. Я ще тук какво има. Шимана. Пастърлови шимана. Това е кафе? Не, това е само... Това е същото. Това е главата... Не, главата и главата са различни. Виж, моят тъна, твоя е с червена глава. Тъчета, ме, гледа, са малки ти. А, е, това е нещо много яко. Това и за костури, брат, ще е смърт. Чай само за това ще ви покажа отблизо, защото отдалече няма да го видите. То буквално е колкото един нокът това. Много готина примамчица, с някаква перка. 2,1 грама. Общо взето, колкото малкия ми пръст. А, е това е интересно шимано. Е това е интересен модел на рапала. Техния ратлин. Преди поне се казваше ратлин, сега не знам какво, някакъв блейд. Обаче е доста интересен, метален. Ето е това, тайни калинка. Тайни калинка. Това е хубаво. Лови. Да. Лови. Да. Лови, на пролет много лови. Добре. Айде да видим какво става тук. Уха. Уха. Тук има баяко тибра. О, да. Аз ще си взема две такива, защото се пак. Взех много нови примамки, които са много яки. А, ето тия са кутиите, пък които аз ползвам. Отзад и отпред. Отзад и отпред, да. За... Да, тия са готини. Штукарията ми вършат супер работа на мен. Харесахме си и кути. Е, много ти благодаря за всичко. Не, избрали си бобер? Ами, избрах си, след малко ще ти кажа. Един преференс ще си взема. Преференс? О, да, кой? От малкия, от малкия, нали? Задължително. Good choice. За цвят. Good choice. Сега продължаваме анбоксинга, има още два кашона, обаче ще го продължим с Преслав. След малко го викаме него тук. Ай! Сега продължаваме анбоксваницата с Пресли, с още един грамален кашон. Свалей, свалей добър. Да, 9,5 при мен. А, при мен е малкия. 9,5 го нямаше доста дълго време. О, шит. То не е лош цвят. А, това е някакъв нов цвят, бе. Ти има... Не, аз имам Gravity Crank, ти имаш Gravity Twitch. Да, да. Twitch е направо пръска този цвят. То верно е много яко. Много яко, да. Не, не ги вали да всички едни същи. Аз мисля да ви последвам примера на теми на бобката и лекичко така тактично в джобчета. Ай, то много бързо се учиш, бе. А, не, бе. Ей, всеки щипе, всеки щипе тук. А, това е саламандъра, бе. Ей, новия... Новата примамка на 2022 за Savage Gear, слънчак. Това ще бъде идеално за обрасли места. Да, агресива на бок. Викаш да не ги жала, а? Агресия тежка. От разкъсваш и ти, бе. Саламандър, човече. Същия цвят? Същия цвят, да. Това ще е много успешно за всякакви. А да не говорим, че имаме и реален саламандър. Я да видим какво изрови. Ето Gravity Twitch, братле, толкова го търсех. Толкова големия размер го нямаше доста дълго време. Уши.
Е, това е брутален, да. Това е бруталик. Моя цял. А, това са Rotex спинърчета. Дай малко по-бързо, че. Дай малко по-бързо, Шон. Това е много як. Да, и това е много готин. Дай сега видим новите неща на Savage Gear, които са от 2022 година. Е, това е, освен че имаме Gravity Twitch, е, това е Mega Gravity Twitch. Елате да го видите отблизо. Ето го Mega Gravity Twitch, хора. Огромна примамка, 145 SR. Няма такъв тукмак. Това липсваше в колекцията, голям твичингов воблер. Наистина уникално. Пак локъри за морето, има няколко вида от новите примамки. Ей, тия гущери. Е, това за бас ще е разбивация. 3D Lizard. А, е, това ми е любимия цвят. Още един нов модел Gravity Twitch, само че малко по-малък. И това са нов Smash Tail, обаче това са лимитирани бройки. Извади един. Тие са по един, те са остри. Най-бързия печели при тях. Който ги поръча, поръча. По един брой. Само секунда да ви покажа за какво стана въпрос. Брутален цвят. Штукарски. Ето ги как са новите размери на Gravity Twitch, наистина уникални примамки. Смаштелчето пръска. Ама я дай, трябва да има някакви по-готини светове на смаштел. Смаштелчето е много яко. Нищо общо са стари. Единия замина за Германия Fire Tiger-а и останаха три бройки смаштел от новите. А това ми е любимият цвят на мен. А това си го взех за разпер, иначе е за морето, ловят добре кокалите. Само новите неща. А, едните ли лавея да е? Новите басови черви, тия са за големи риби, бе. Това не е. Кой е краднал тук? Никой да не мърда. Ще направим е тук, че не сме служили в джобчета. Минус два. Ти взе един, нали като ги разобрал? Да. А, другия го взех аз. Значи ясно, ясно работата таква. Разбра се веднага кой е пипал. Има над 10 примамки на Savage Gear, които са нови и които не сме виждали. Проверете ги на сайта колко са останали налични, се надяваме скоро, че има пълната гама. Поръчил съм доста от тях предварително. В момента, в който излезат от завода, ще ги имаме и тук. Още един последен кашон. Е, това юзури не сме гледали, тия ги видяхме преди малко. Е, тия, да. Ти са много вътни мъжу. Давай, тия знаме, ти ги гледахме, докато нямаш те. Е, това също е много добро. Аджи Милк. Гледайте какво става тук. Примамки за сафриди и за костурчета. Джапонски извръщения. Аджи Милк, е това е много готино, си има с някакви хриле отстрани. Тия бруталики. Е, това е много интересно, това трябва да се види отблизко. Специално говорим за тези, са забранени за състезанията. На републиканското тези блесни са забранени. Не знам защо, или заради мъхчетата, понеже може да се слага атрактант, или заради малкия им размер, но факт, че те са забранени. Вижте за какво става въпрос. Те са колкото нокът. Има ли още такива от тези? Да. Е, тия са в много странна форма и люспичките, и те не дават да участват. Това за платените ще е убийство. Прилича точно на пелет. Японски извръщения. Ето го това, с топчето хайвер. Много интересна жаба, нямам идея. Кое ги зори си къде са? Е, това е много яко. Да, бе, тия ги гледахме всички. Ага. И тука... Мене тази жаба ме кеф има. Тая, какво е на Лункър Хънт? А ти, е, това трябва да се види отблизо. Вътре с течност, човек. Това трябва да се види отблизо с някаква течност и имитира червей, все едно са истински. Точно това морския блатен червей, дето се ловят зарганите с него. Уникални японски извръщения отново. Има много такива. Да, пак са с течност. Ма тия са някакъв оверсайз. Това и за пастърва ще става, помежду другото. Тия са големия размер. А! Ето я тая да ти викаш с циците. Клатушка цици. Да, две такива, две хайверни топчета. Осмици за воблери. На декой, на Рейнс доста кукички. Еми това е, хора, това беше най-големия анбоксинг в историята на анбоксваниците. Анбокснахме може би над 20-30 бранда примамки и общото взето около 1000. Цялата стая беше в примамки и сега трябва да ги наредим, да ги качим на сайта и да са готови до вас. Тези може да ги гледате на Twitch Fishing сайта, може да ги видите почти всички, ако Миро и Пресли са успели да ги качат. Това е, хора, абонирайте се за новия канал Twitch Fishing Shop, защото тези анбоксваници ще се преместят там и повече в канала няма да гледате примамки. Айде!